Гледате предаването на Карбовски. Остава да видите. Свободата – начин на употреба. Актьорът Мариан Вълев между култа на име Куката и бохемската рапсодия на живота. Фенките знаят защо. Той ме е помолил да го наричам Мърл, защото да, човек не бива да живее с образа. И си тъжен. Защо си тъжен, друже? Здравейте. Не съм тъжен. Не знам. Честен отговор ли искаш? Не, искам да ме лъжеш. Защото съм самотен. Самотен? Просто си бил сам в една кола, която се обърна. Не, това не е толкова страшно. Не искам да звучи лигаво в никакъв случай, нито пък да се самосъжалявам, а просто това е факта. Не знам, обърнах се. Какво да направим? Продължавам да търся вината в себе си. И не мога да я намеря, мамка му. Не, ти търсиш някакви знаци. Това няма вина тук да те блъсна вятър на магистралата. Каква вина тук? Няма. Но търсиш някакви знаци за това. Какво означава това? Според тебе. Не знам какво означава. Според мен означава, че може би съм стигнал до някакъв етап в живота си, в който трябва да променя някои неща в себе си. Смяташ, че с които не съм съгласен, да. Смисъл и цялата тая истерия около филмите и сериала наистина ми идват малко в повече. Усетих, че не знам, нещо се променям. Не съм стария Мариан. Аз за първи път срещам такава българска звезда. Това те прави все по-истински, защото тук в момента ти си най-обичаният човек. Това трудно се случва. Моля ти се, виж, не съм звезда. Моля те. Обидих се? Не си ме обидил. Разбира се, аз съм актьор, врач. Нищо повече. Каква звезда съм аз? Какъв секс символ съм? Нали се виждам в огледалото на какво прилича? Позволи ми пък аз да мога да мисля и по друг начин. Аз твърдя и го казах на твоите приятели Росен Цанков и Митовски, че от Стефан Данилов насам не се е появява такава мания за мъжки образ. Дайте ни колажа. Сравнявате Стефан Данилов, може да кажеш, че не съм прав или Стефан Данилов е изключителен. Няма никакъв спор. Въпросът е, че мъжки образ, който се създавате. Стефан Данилов, колеги, не свободни професии. Не е този. В смисъл, виж, аз просто си върша работата. Никаква звезда не съм. Нека да го уточним това нещо. Звездите са горе на небето. И аз така говоря, но виж какво се получава. Култ. Изключително е. Сега виж, и между другото, стария култ, ще го кажа, стария култ е, той е симпатичен, той е чист, светъл, той е такъв, като образ е по-красив, докато тук има малко зло в този култ, в твоя образ. Това е просто новия култ. Има Тарантиновско нещо. Много си скромен, бе. Да, ето и това е в смисъл от след катастрофата. Нали, човек понякога си дава си прави някакви равносметки и се питам къде сгреших, защото за мен това е знак. Сега някои казват, ти си луд, що говориш така, може и да съм малко луд, ама аз съм такъв какъвто съм. Да, разбирам. За мен това е някакъв знак. Аз не знам, може би се промених малко, може би почнах да се гледам в огледалото малко повече, отколкото трябва. Да. Може би станах малко по-нескромен, отколкото трябва. Надявам се да не съм минал границата. Може би забравих това, че един човек и един актьор трябва да бъде много, много смирен. Особено един актьор, защото смирението е най-важното нещо според мен в актьорската игра. И то смирението към публиката, очакването на нейната оценка, любовта, която ти даваш и очакваш. Дай Боже, тя да отговори по същия начин към тебе. То винаги се усеща. И не знам. Може би времето ще покаже, може би нещо съм грешен. Имам усещането, че въпросът на Георги Гершев е много важен. Във филма "Граница", пита Георги, героя му застреля Чочо Попаранов на финал и след това Мариан Вълев изчезна от полезрението за 13-14 години. Не, че не е работил Георги, но да, не беше просто толкова култ. Сега пак гръмнаха Чочо в подприкритие. Нали не възнамерява Мариан да се потопи за същия период от време? Аз съм... Всъщност надявам се да съм минал този етап от живота си, в който бях изключителен авантюрист. Сега съм тук, обичам това, което правя повече от всичко на света. Актинга или да играта, да играя в киното е
изключителен приоритет и щастие за мен и съм благодарен на Господ, че отново съм тук и отново мога да се изразявам, защото общо взето, нали, изкуството е начин да изразиш себе си. Славата може би е почнала да ти тежи, да те мачка? Ами, не знам дали точно ми тежи, ама знам, че станах по-затворен, станах по-неконтактен, не обръщам толкова внимание на приятелите си и на близките ми, колкото трябва. Рядко се виждам, имам един, двама, трима близки души, хора, с които разговарям, ти си един от тях, знаеш много добре. И така, и разбираш. Сега ще развеселим малко. Има един приятел също твой, Аз не съм тъжен, просто... който Сано, няма да казвам Косома, ще кажа Сано. Александър, който ти казва здрасти. Наистина ли? Александър. Аз не го познах преди снимките под прикритие. Естествено, бяхме се гледали само в филмите по кината, в които сме участвали един друг. Най-първата ми среща беше много интересна, защото аз просто идвах на среща, той беше с гръб, обърна се и с обръщането, като ни се засякаха, нали, погледите, такива грейнахме в усмивка и двамата. Тоест, от първата секунда ни почна комуникацията. Той какво искаше да ми каже, аз какво искам да му кажа. И Мъро като цяло, нали, много стандартно звучи, като гледам разни такива мейкинги на филми, как се казват. С режисьора беше изключително удоволствие да се работи, колегите, обаче Мъро е много приятен човек, много страхотен човек и много шашев. Мъро като си наумия нещо, примерно, че има някакъв знак от съдбата. И е такъв много стриктно гледа да внимава в тия знаци, които не знам дали са чак такива и дали могат да се разчитат. Но примерно сега след това препятствие, което му се случи, и слава Богу да е жив и здрав, сега от няколко дни само ми обясня, аз не знам дали повече ще се кача на кола, да шофирам, ние се обикаляме страната, той се вози с автобус. Много шашев човек е Мъро, обаче като цяло да ти се случи да познаваш Мариан Вълев, още повече да ти е приятел, това е изключителен късмет. Мъре, да си жив и здрав, спокойно, знаците на съдбата не са толкова стряскащи. Ти си добър човек и Господ го разбира това и ще те пази цял живот. А когато той не те пази, аз съм насреща. Саше, обичам те, братле. Благодаря ти много. Страхотен, изключително талантлив и чист човек е Александър. Като Господ не помага, ние ще помагаме. Голем брат. Това е, когато чуеш такива думи, наистина усетиш, че имаш приятел, е толкова стимулиращо и супер яко. Не се разстройвай. Само ще кажа за голем смех, че Мъро дойде току-що от някъде от Силистра, от Русе. Да, от Силистра. От Силистра дойде с влак. Сутринта се качил на влак, човека. Не се подигравай. Не се подигравай. Аз се пошегувах, дойдох с кола. Въпросът е, че от Пловдив дойдох с автобус. Кой лъжи в ефир? Значи той дойде с влак. И аз го чух как говореше. Защо? Аз се пошегувах. Въпросът е, че шегата беше, защото оня ден се върнах от Пловдив с автобус и излъгах Алекс. Ние бяхме двамата, понеже ме беше страх да се кача в колата. И му казах, тръгвай за София, аз имам тук малко работа. Имам една среща, при която отидох, качих се в автобуса, четох си Шекспир 2 часа и половина и се чувствах по-добре. И като слязох от автобуса си казах, бати, съжалявам. Не си знаеш какво да се прави. Нека съм малко по-смел и така и се качих на кола и карам леко. Хубаво. Последно за това. Какъв знак може да е това? Прекалил си в нещо, прекалил си някакъв, може би и суетата те завладява. Това Господ ли е? Какво е? Да, ами не знам. Аз никога не съм бил суетен човек, но... А суеверен ли си? Да, суеверен съм, да. Може би, действително, суетата, която тая звездомания, която
ни е наложена от медии, откъде ли не, без да искаш почваш да си вярваш, макар че винаги съм бил страшно Това си е внимателен грях на към хората, това. не е твой грях. Да, и се страхувам да не би това да е някакъв проблем, затова ще се опитам наистина да бъда още по-смирен и по... Той е прав до някъде, защото сега като се замисля, опитам се да разговарям с публиката, шизофренно малко. Като замисля, Монро, други актьори, големи такива, отиват си така, само защото нали, стигат до върха и по-нора нещо се случва. Штрак, някой штрака с пръсти, Ами да, в смисъл аз, нека да не използвам думата на върха, но наистина просто в един момент оставаш страшно самотен. Четеш за себе си какви ли не глупости, измислят ти по 3 гаджета на седмица. В един момент се оказа, че аз съм преспал с всички моделки в България. Не си ли? Не съм, бе, братле. Това е ужасно. Не съм. Аз си търся приятелка. Давам се на промоция, вярвай ми. Никой не ме иска, бе, братче. Истина. Значи, момичета, Фейсбук на нашето предаване, предаването на Карбовски, защото това ще направим специално издание, предполага се да търсим. Формата ще бъде търсиме приятелка на Мъро. Това беше шега, аз също ще шегувам, защото това го правят нали, хората, които не са тебе и мене, нали, това е ясно. Но наистина си обичан човек. Просто надявам се, най-готиния. Ето ти кофти въпрос, един от двата. Марио Маринов, какви комплекси има Вълев? Имам страшно много комплекси. Ще бъда откровен. Не знам защо, може би нещата, които ми се случиха напоследък, си казах няма да лъжа, няма да се страхувам. Ще бъда прям, толерантен и честен. Какви комплекси имам? Най-големия комплекс е, че съм некадърен актьор. И в продължение на цели нощи стоя в нас пред огледалото, чета текстове, опитвам се да ги проговарям, да направя нещата така, че да са наистина съвършени поне в главата ми. И то никога не се получава и все съм недоволен. И така си мисля, това не е малък комплекс, той ми пречи. Ще ти кажа кога се получава. Когато те вземат за култ, когато почнат да правят това движение, няма как. Ами да, но нали, актинга е доста повече от това, нали, все пак. Той е някакъв вид психология. Освен това, ти представяме да говорим за актьора, говорим за Мариан. Защо не влезе в картицата? Защо не влязо в картицата? Колко пари ти предложих? Ами, не стигнахме до пари. Ами, огромно уважение имам към Иван и Андрей и към този формат. Обаче? Гледам го, за сега всичко се развива както трябва. Но мисля, че това не е моето място. И сега ще обясня защо да не изглежда да бъде разбрано по различен начин. Ами защото аз съм актьор, братле. И играя образи и характери. И се стремя да бъда много автентичен в нещата, които правя. Независимо дали играе полицай, гангстер. Да, или политик. И се стремя да пазя тая хигиена на характерите. Какво имам предвид? Когато някой зрител отиде на кино и види там един актьор. Полицай. Полицай, да. На големия екран. Да. И той вярва, че това е полицай. Но при положение, че ти се наложи няколко месеца да си там в малкия екран, като Мариан, зрителя подсъзнателно ще каже, чакай малко сега. Това не е той полицай. Или това не е куката, това оне където се натряска в картицата, или това оне където избухна, или това оне където прави глупости. Така че нищо против нямам формата. Формата е велик, но си взел правилно решение. Каквито и пари да ми предложат, каквото ще и да стане, аз никога не бих поставил под напрежение актьорската работа, защото това за мен, като изключим семейството и близките ми, е най-важното нещо. Това е моят приоритет. Ти парченце ли си от изгубеното поколение? О, да. И ти? Мерси. Изгубеното поколение. Аз имам една теория защо сме изгубеното поколение. Не защото много страдахме, не защото стачкувахме на времето и вярвахме в това, че ще промениме нещата. Правил си стачката 90-та година? Да. В интерес на истината бях в ядрото на тая стачка. И продължи си мисълта. Ние сме изгубеното поколение, защото сме принудени да гледаме как майките ни, близките ни, които са работили цял живот за тая страна, тънат в мизерия, братле. Разбираш ли?
Жал ми е. И си- Пътувам в страната. Ние ли сме виновни? Аз пътувам също много. Ами да, ние сме виновни, защото ние не успяхме да намерим начина да променим нещата както трябва. Просто виждам толкова много бедност. И нещата не ми... И нищета, и духовна нищета. Отчаяние. Духовна нищета. Ние позволихме на една друга култура да заеме мястото на истинските духовни ценности в нас. Нищо против не искам да кажа поп-фолка или... аз говоря за чалгата като култура. Това ни разби, братле. Разбираш ли? Имам чувство понякога, че сме изпаднали в някаква духовна катастрофа. Въпреки, че нещата не са чак толкова лоши, колкото ги описвам. Аз пътувам, срещам се с хора. Обвиняват, че поколението било лошо. Няма такова нещо, братле. Толкова чисти, толкова хубави деца растат. Страхотни. С живот в очите им. Обаче бедност, брат. Бедност. И не знам какво да кажа. Страх ме, че ще изтърша някоя глупост, разбираш ли? Обаче ще го кажа, ето ще го кажа мамка ви на всичките шибани демагози и политици, които 20 години мачкате България. Мамка ви. Мамка им и мамка ни и на нас. Хората, които трябва да се грижиме за културата. За това, че не можахме да намериме път към сърцата на хората. Мамка им на всичките честни хора, защото позволиха да бъдат грабени, унижавани. Мамка им. Толкова много бедност, братле. Толкова много бедност, толкова много нищета. Минавам по една улица, затворена, и ме спират 3 души. И почват да ритат по колата ми, братле. Що? Откъде да знам защо? Просто ми спряха колата и почнаха да ритат по колата. Преди малко. Не са те разпознали нещо? Няма как да ме познаят. Той просто излезе от една къща, спря колата и почна да рита. Защо, бе, братле? Защо? Подлудиха ни. Какво става с България? Какво става с нас? И терясаха. Ние тотално изгубихме всякаква духовност и морал, разбираш ли? За какви филми, за какъв актинг, за каква култура говорим? Затова ти казвам, мамка им шибани, мръсни демагози, 20 години смучите от народа и въобще не ви пука. Това е за вас. Престани. Защото ми омръзна, братле, да пътувам из страната и да виждам така мизерия и така нищета, разбираш ли? Ма ще трябва сега да се разръза, защото пътувам от 10 години и виждам същото. Не мислиш, че... Да, ама не мога да си затварям очите вече, разбираш, аз ги затварям цял живот. Аз ги показвам непрекъснато. Сега ти се паднал обаче да променяш. Аз ги показвам непрекъснато, просто трябва някой да почне да ги променя. А и те най-важното. Те самите трябва да почнат да се променят. Как да се променят, като отгоре стоят някакви и се сменят непрекъснато, разбираш ли? Точно нещата тръгват да се оправят, усещаш и изведнъж дан, отново те тегли надолу, навътре. Спят на палатки хората, 21 век. Ние говорим тук за култура, за филмчета и за глупости. Нещо ти се майка ми, братле, майка ми е 40 години учителка. Ти сещаш ли за какво става дума, ако не съм аз ще умре от глад? Не само моята, твоите и на стотици хиляди. Това са родителите ни. Това са родителите ни. 20 години са работили, по 30-40 години са работили за тази държава, разбираш, и получават по 150-200 лева и как се оправят. Какво правиме? Срещу кой беше този среден пръст? Кой е виновен? Срещу всичките лъжци и манипулатори. Сега някой друг ли не е виновен? Манипулатори, лъжци, това кой е телевизора, кой е политика, кой? Според мен ние сами си ги изучваме. Абсолютно да. Тогава средния пръст е за всички нас, защото ние явно заслужаваме това, което ни е писано. Да, има. Аз, ти, други хора живееме сравнително добре. Това прави ли ме щастлив? Когато виждам какво е наоколо? Не е достатъчно. И какво да направя, като не знам? Аз не съм толкова умен. Аз ако съм толкова умен, ще стана политик. Ще помагам. Не съм. Аз съм аполитичен, братле. Ако ти беше обратното на честен и на това, което правиш в момента, тогава ще станеш политик. Развалих ти цялото шоу. Просто в момента съм натрупал толкова много емоции в себе си и това ти обещавам, че ще е последното интервю, което въобще давам някога. Шегуваш се. Не, въобще не се шегувам.
Аз пък имам една молба към тебе. Когато искаш да давай интервюта или не давай, но важното е сега да не се скриеш. Сега култът е тръгнал. Сега можеш да повлияеш, сега можеш да говориш, дори проповядваш. Може дори да проповядваш. Не, няма да проповядвам, няма да пея рап, няма да правя неща, които не мога да правя, няма да се правя на такъв какъвто не съм. Аз съм просто един актьор, нищо повече. Обичам те. Искам да кажа, че те обичам. И аз те обичам. Искрено. И те обичам именно за това, което говориш в момента, защото Да, сега ще ме помислят хората за свободните лута, аз съм приказки все такъв по-трудно какъвто се съм. случват. Какво да направим сега? Това е все повече положението. влизаме в суетата и ти си абсолютно прав, че трябва да излезем от суетата и когато ни се дава много суета, трябва малко да поспрем и да се върнем във влак. Благодаря ти много. Адски ти благодаря си. Това беше едно от най-хубавите неща, които са ми случвали като професионално, като интервю. Мерси, брата. Последните 5-6 години. Това беше Мариан Вълев. Останете с Георги Коритаров. Може да откриете причините за яда на Мариан Вълев. Втора серия на Георги Коритаров. Нали си нещо? Не си се вздухал нещо? Въздухах се яко, човек.